Знаеш, взех нож. За какво ти нож? За да отворя вратата. Добре, айде. Така да влизаме ли? Еми, да, бе. Чакай, да няма аларма. Няма. Ами ако има, Може. да рискувам ли? Айде, давай. Видя ли, нали ти казвам? Не. Това е много проблема на някой. Това е тая играчка. Здравейте хора, днеска ще направим видео за това как... Кой си ти? Ти мен ли си? Мисля, че съм тебе. Мисля, че има само един начин да го изгледам. Камък, ножица, хартия. Ако сте изгледали видеото до тук, искам да ви благодаря от сърце, че сме стигнали 100 абоната, даже ги минахме, вече сме 105 за сега. Искам да ви благодаря, че ставаме по-големи. Без вас това нещо нямаше да се случи. Просто аз преди 5 месеца исках да почна като YouTube кариера, да качвам клипове. Малко по малко ставаме големи. Първата цел ни е достигната. Остана да стигнем и следните. Благодаря ви от сърце, че изгледахте видеото и ме супортвате. Вечно ще сме такива. Заедно ще сме и ще сме силни. Живи и здрави!